Здравейте, могъщи ферове на Смага Кинг! Аз съм водач на племето Уенха и днес се завръщаме с поредното епизодче на знаменитата поредица Overwatch. Днеска ще играем с един от моите любими герои, а именно Рейнхард. Този немски ветеран, който е доживял до такава възраст, че да може да носи футуристичният костюм на немският войник, бронираната машина, която не се спира пред нищо. Ето го класическия скин. Сребрист с лик на лъв, който всъщност е генераторът на щитът, който пуска Рейнхард. Виждате реактивният двигател отзад и стабилната структура на този могъщ чук. Аз използвам зеления скин, защото най-ми харесва. Ето има и други много свежи цветове. Разбира се, тия, които са от 250 кинта, епическите скинове, които сега ще ви покажа, са доста по-яки, но затова са и по-скъпи. Ето, примерно, супер яко изглежда, като някакъв генерал. Много ме кефи. Доста свеж, наистина. Парагон. Супер яке. Често като панда е. Жълто, златно-бял такъв. Този е железен. Вече легендарен скин, виждате, жълт. Блекхарт. Блъдхарт. Като дракон. Също изключително успешен скин. Това вече е малко като стил Ланистър от Game of Thrones. С лъв, с ногти. Много яко. Добър стайлинг. И това вече е адски много ме кефи. Това е може би любимия ми. И ще спестявам стабилно точици за него. Вие сигурно се питате как се получават тия точици. 355, където виждате вдясно. Ще ви покажа след малко. При това да чуваме някои от репликите на този герой. Само да пусна. Да, The Ultimate Crushing Machine, наистина. Какво друго има? Има всякакви реплики. Да. Bring me another! Със стабилен немски акцент. Аз ви казах, че актьорите, които са озвучавали героите, са много, много известни и наистина много добре са направили. Това тук сега са Highlight Intros, т.е. когато си спечелите Play of the Game, може по този начин да ви почва. Смага Кинг! Този ме е любимия, Hammerdown. Немски чук! Изключително приятно, когато този чук наковаваше физиономите на враговете. Секна се. А това са Victory Poses, аз си спечелих, виждате отдолу. От Lootbox си спечелих долу Taunt, където е цено да ги приканва. Това е много яко. Това също е много яко. Ох, трябва да си ги купя всичките, обаче нямам такъв ресурс още. Добре, фенове. Сега, какво да ви покажа? Нека ви покажа всъщност неговите основни характеристики. Неговият Ultimate. Hammerdown, виждате за каква мощ става дума. Поваля ги всички пред себе си. Това е чука му, виждате как ги наковава, гледа. Се едно мачка мекици. Обожавам този герой, защото е лесен за игра и едновременно с това е толкова брутален. Просто ги приплесква в стената. Страшен герой, наистина много добре измислен. Той е танк, както виждате. Тоест, основната му мисия е да седи с този щит пред своите съюзници и да ги пази по този начин. Да блъска напред, това му е мисията. И аз съм записал три битки, в които ще ви покажа всъщност как се опитвам по възможно най-добри начин да играя основната функция на този чук. Преди това искам да ви покажа обаче как се отваря лутбокс, който се печели след всеки Z level. Гледайте сега. Това е мечтата на всеки един, който играе Overwatch. Да си вземе лутбокс. Ето, примерно, тук си спечелихме спрейч на Дива, с която скоро ще направим клипче. Дива е... Да, после ще ви разкажа някой друг път. Това е Симетра. Тя е хилър, support unit. Това е рускинята, която ще ми бъде най-големия враг в следващите битки. Зара.
Или зверя, не видях. Did someone say peanut butter? Този е много готин пич. Но време е да се включим в битката, мисля. Нека опозотворим максимално тази игра. В момента ще се сблъскаме с вражеския екип. Ето в момента съм от First Person. Просто играта още не е заредил съвсем, но след малко ще бъда готов да навляза в битката с пълна злина. Тук и моите съотборници щъкат напред-назад. Остраженията са почнали, значи време за смагащите да се появи в битката. Виждате как стои отпред и пази всичко. Това беше дива, между другото, вляво. Сега, целта тук е да вземем поинта. Трябва да стоим в червеното квадратче. И... взема точките. Някой ме хилва много готино. То солджер ще иска се промъкне, но няма да стане. Аз ще го смажа. Упс! Е, това е гадната рускиня. Не успях. А, убиха я, добре. Супер! Взехме целта. И сега трябва да ескортираме тази кола, известна като Payload. Между другото, искам да ви се похваля. Днеска купих мишката. Който иска да види как изглежда, може да напише Хама, Юрейч, Illuminated. Аз ви казах, това е същата мишка, която аз имам. И понеже съм уверен в нейното качество, си позволявам да я препоръчам на вас. И понеже всички гласувахте в клипът на Battlefront, който качих последно, за нея, аз се вслушах във вашето мнение, разбира се, защото сме на демократична общност. И я взех, страхотно е. И съвсем скоро, като организираме гивуея, големият победител, този, който е на първо място, ще може да и се радва с цялото си сърце. Непълно заслужено, разбира се. Кафара се опитва да ме разконцентрира, докато си разказвам аз. Обаче с малко ще и откъсна главата с моя чук. Ооо! Много обичам той е уейв на чука. Току-що рускините ми уби и си създаде най-гигантския враг, който може да си създаде човек. В момента давам обед, че ще я притисна до края на играта поне два пъти. Ще я нокува с чука, ама много стабилно. Не забравяйте, разбира се, в коментарите да оставите вашето мнение относно това кой е следващия герой, който искате да разгледаме в едно последващо клипче на Overwatch. Е, тия жълти топки са много гади, защото минат през щита ми. Обаче рускините сега ще прибера за винаги. А, те я смазаха. Кой ги плюти неща, бе? Симетра, сигурно. Сега ще те смажа! Ела ми! А, фара! Е, това е страхотен кил. Аз забравих да ви кажа, че също аз вече ви казах, основната мисия на този герой, основната му цел е да блъска напред и да стои като щит, за да може да примамва вражески огън и да разсейва. Той, за жалост, не винаги има възможност да се прояви като добър килър и да прави големи точки, но от време на време му се дава такава възможност. Като, например, сега. Това беше гравитационното поле на Зара, но тя ще си плати. Ще те смажа! Ето я! Смазвам я! Отиде! Приключих я! Аз ви казах! Не съм свършил още, момче! Много обичам да ги прибирам с чука. И ти, момче! Айде! 5-player kill streak направих.
Тук ви показах малко, най-вече в офанзивна форма, героя. О-хо-хо! Приплеснах рускинята пак. Бам! Но сега е време да ви покажа героя, най-вече в защитната му функция. О, тя взема плев да гентая. Няма да видим. Това е гравитационното оръжие. Много е мощно. Тя ме стопи. Харай. Сега следващия матч ще притисна. За кой да гласувам? Ами за себе си. В крайна сметка, ако ти не вярваш в своята собствена легенда, кой друг да повярва? Така че, няма нищо странно в това, човека се подкрепи от време на време. Колко малко не ми достига. Нищо. Добре, да видим следващото клипче, което съм ви приготвил. А именно, вече сме в майка Русия, защото съм се завърнал да притисна Зара, или Заря, там как се казва, да й демонстрирам кой е краля. А, супер, два чука сме. Сега ще ги сгънем. Ето е. Точно за теб идва, момиче. Сега ще те смажа. Много гадно гравитационно оръжие, а ме смляхме. То друго момче е смляде, щука. Уу, това е гадния сайхо. Охохохо! Приплеснах този. Фара ли беше? Не знам какво беше, но отиде за винаги. То дебелак обаче много ме вбесява. Супер тлъст е. Но е много як. О, супер, ревайвнаха ни. Но тук ни разглобиха. Кръстосен огън. Бастиончето ни разглоби. Между другото, бастиона много харесвам да игра с него. Супер е забавен. Back into the frame. Огонь по готовности! Тук не успях никой да сгъна. И обикновено, ако не успеете да сгънете никой, ще сгънат вас. Тази рускиня току-що ме вбеси много, защо колкото веднъж прави тази грешка, не знам защо, но... Съжаление, последните 2-3 дни не успях да кача клипчета, защото бях зает да утвърда владението на Севера, което вече е абсолютно. Севера в Far Cry Primal е изцяло наш. И вече може да преместваме цялата войска на юг, за да можем да се справим срещу Изила. И да им напомниме кое е племето, което ще доминира завинаги тези земи. И от което племе един ден съвременният човек ще произлезе. А именно Уенха. Я? Охо-хо-хо-хо! Перфектен кил, между другото, с Firewave. Не чука. Изключително трудно е да оцелите това нещо. Виждате се мишена, обаче както виждате, Смага Кинг е човек, който не признава ограниченията. Я лаве! Пръста се чука. Сгънахме го тоя пич. Фара! Сега ще те откъсна. Уу, целих. Смачках монаха. Бастионче, ти си следващия. Аз полудях между другото, тук ги размазвам. Не, не, въобще не ми. Омилия. Оооо. Е, чука е голяма сила. Ма за жалост нямам кръв. И то го смазах. Оооо, между това беше страхотно комбо. Рускинята пусна гравитационното си поле, това е нейния ултимейт. В същото време Ханзо пусна дракона. И
Те ни задържаха на едно място и вероятността цяла мощна дракона мина през нас и ни размаза. Това беше супер добро комбо. Така че тия играчи много добре се комбинираха special ability-та. За което би ги поздравил. Но също вместо да ги поздравя, ще отида да ги накува с чука. Виждам, че нашия канал не спира да се разраства, което много ме радва. Много ви благодаря на всички за активността. Аз ви казах, че имам големи планове за този канал. Я да бе! Я да бе, бац! А, бастион! И чук! Тоест не чука ми психопата. Кофти. Комбо. И кръстоса много едновременно. Нищо. Бастиона на много кофти позиция там. Той е изключително полезен за защита. Даже съвършената защитна линия бих казал. И поради това аз трябва отида да го ликвидирам. Чухте ли го този? Той си пръсна ултимейта, сега се превърна в танкче. Аз трябва да го намеря и да го смажа. Защото ако бастиона е жив, ние няма как да побием напред. И ако успея да го убия, моят екип ще има възможност, ще има прозорец да влезе и да вземе обжектива. Защото вече ни остават само 3 минути и половина някъде. Сега трябва да намеря бастиона и да го смажа. Его е, пак ме смаза той. Вижте как мели. Но има изключително много муниции. Сега отивам да го прибера. Смак, им отива на мисия с железния си костюм. Сега ще те смажа, бе. Имам си ултимейт. Само че трябва да мина някакси отстрани. И да видим дали отзад мога да намеря тайм вход. Ако е пак и свири то робот. Стига свирил, за да не те откъсна, бе. Ето го. Я да, бе. О-о-о-о! Отиде, край. Сега ще има около 10 секунди, в които нашия екип ще успее да влезе, убеден съм. О, аз тук им прибрах екипа техния, вражеския. Ха-ха-ха! I am unstoppable! Добре, тук направих изключително полезно движение. Само екип ще има възможност, понеже ликвидирах двама или трима от техния отбор, включително бастиона, и ще има възможност да нахлуе. Сега ще видите как ще вземат базата, сигурен съм. Просто им отворих перфектния прозорец. Защо не влизате, бе? А, ето. Успях. Точно така е в тази града. Вземете, бе! Колко малко ми остава наистина. О, бастионче! Яла, бе, мама! Той ме уби. О, супер! Симетрия ревайв, не? Айде! Супер! В тази игра, като танка, примерно маймуната или аз, разсееме двама или трима от техния отбор, това е напълно достатъчно. Супер Банго! Супер Мангелс! Той много добре играше това бастион, между другото. Но просто трябваше го притисна доста пъти, за да му напомня да не се величай много. И да не забравя, че има и по-солидни от него. Ами всъщност за кой да гласувам? Ами за мене! Много е приятно да се легая така. Въпреки, че когато сме в отбор с хора, които сме се разбрали да влеземе, т.е. да сме спаднали рандъм, винаги обичам да гласувам за тях, защото са изключително добри играчи. А сега тук се падам с някакви рандъм хлапета, които много често са малко, как да се изразя, бездарни. И не помагат много в екипа, но последните пъти, в които играх, наистина бяха стабилни и не мога да се оплача. Добър отбор сме и добър отбор бяхме. Я да видим какво има тук сега. Яла, джудже! О, смазах му оръжието! Смазах му оръжието по много мазен начин. Веднага цъкам да се групираме тука. In the morning.
Сега, това от моя страна беше грешка, защото е глупо по този начин да влизам и да се отделям от екипа си. Аз трябваше да стоя пред тях, да ги пазя защита, за да може те да влязат. Аз тук влизам сам и абсолютно нищо не мога да направя. Но да, както каза героя, има още много за моята история. А ние сега пишем историята на мугащия Рейнхард, известен като Смага Хард Кинг. Тук вече сме взели първият обжектив и факт липче съм заснел как се опитваме да вземем втория, защото той беше изключително добре укрепен, като някаква крепост. А на това виждате му как гадно плюе. Сега ще го сплескам. И много интересно го завзехме този обжектив, защото си беше наистина като крепостта Дарла. Какво се случи тука? Фара използва едно от спешъл абилитите си. О, браво за хила. А, Генчи! Генчи сега ще убива, баци. Бориш се днес, който трябва, момче. Е, го е. Яйла, бе! Яйла, казах, бе! Абе, яйла, бе, баци! Той излетя. Не можеш да се мериш, чука. Не! Жалко, че това ме спрени, че щах да ги ликвидирам всички сигурно. Браво бе! Екипа е супер добър. Някакви рандъм хлопета, обаче толкова добре играят. Това е много странно спеше обидите, приспиваме. Мисля, че е на новият герой Ана, в руската снайперистка. И ме дразни. Четири елиминейшн с бронз, което е добре. На трето място по убийство. Обаче още не успяваме да влеземе. Фара, притиснахте и бягаш, ама... Ще накува. Един кой има тук. Ето тук има някакъв снайперист. Ето е, Ана. О, пак ме приспа гъдта. Ай, джуджето прави някакви мизери. С това джуджет така и не съм играл още, май. Много ми е странно. Просто туриш оръжие и чакаш то да мене. Ма, че го разпъцика ми няма някакъв път. Фара. Казах ти, че те сплескам един ден. Айде, екип, къде сте? Ана. Ооо. Аз мисля, че те предупредих, че те сплескам. О, какво ще ви направите вие, бе? Аз съм от стомана, правена в Германия, бе. Айде, екип. Тук сега използвам колоната, да пречи на оръжието да ме стреля. Ама съм сам. А, не съм, не съм. Супер. А, това ще го смачкам. Яйла, бе! Айде! О, фак, фара! О, тук са много. Много са. Бих ликвидирал обаче. С кой да се почне, братче? А, това ми източи живота. Back into the fray! Firewave много ме кефи на чука. Я да опитаме да проникнем от десния фланг. Пардон, левия. Бъди да тромпари тутута. Няма да пуцаш. Разбиват ми щичето. Бача аз съм железен. Или пък не. Просто трябва да влеземе заедно. Кофтито, че влизам аз и един-двама още от моят отбор и това е. До сега ще мобилизираме.
Остава ни двойно по-малко време, 3 минутки. Виждате кръгчето горе, на червената буква Б, как е на, една, на две трети пълно с бялата линия. Това е защото, когато го завземаме, има, виждате, три сиви чертички около това кръгче и то се запомня, когато престоиме достатъчно време, че да мине до едната чертичка, това нещо се запомня и не е нужно да го взимаме, да взимаме цялата база от начало. Тоест, това ни остава съвсем малко. Гадно чуче! То си пусне гадния ултимейт. Как пуца гадно? Ооо... Тебе ще те смажа, батко. Еген! О! Ана! Пак ме приспа гъта! Отпесяваме, честно. О, екипа ми е тука. Влизаме! Аз ще ви пазя само вървете зад мене. И пуците. Ще ги завземем всички. Аз просто стоя и пазя щита. И от време на време стрелям. Яла, бе! Ооо! Ще ви смажа всички джаджи тука. Как блокирам щита на Умекефи. Обаче ще го смажа. Отиде. Супер. Изключителна победа. Ето го Смарт Кинг. Заедно с неговия екип от железни бойци. Е, това чуже е много добър играч, наистина. Заслужава си Play of the Game. Как плюя с гадното си оръжие. Ей, защо са ме заснели как умирам? Това не е честно. Ами ще гласувам за себе си. О, друг си човек, целигави. Някакси по-приятен в живота. Добре, фенове. Тук направихме изключително и битки с героя Рейнхард. Надявам се, че съм ви го представил по подобаващ начин, който да разкрие всичките му способности. Много ви благодаря за това клипче и за вниманието. Няма се, че ви е изкефил и можете да отбележите по това, да отбележите дали ви е изкефил с коментар или лайк, или просто да си се кефите да го гледате, няма никакъв проблем. Важното е да ви е приятен целият процес. Съвсем скоро ще има нов епизод на Far Cry Primal и на Bloodborne, където ще се борим отново за справедливост и за мир. Гответе се за giveaway-а, предполагам, че до една седмица вече ще е готов и имайте предвид, че ще отговаряте във Facebook страницата ми, така че ако още не сте лайкнали, лайкнете сега, защото само там ще приема отговорите ви и да се състезавате. Пожелавам ви приятен ден! Чао-чао!